Какой стан? Holy fucking shit, mate! You're kidding me? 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 Jesus, mister, serious man. I'm going to go to the next one. Ма, филма е да оглеждаме всички стаи, да няма смисъл да се обръщаме. Именно, давай. Така. Аз да давам. Ай, там. Си голям оптимист, да? Е, това е страшничко, братвич. Не е като в това. Взе. Къде водя? Не е като не е като. Ужас. Не, аз не съм правил. Какво правя? Пак аз съм бил. Трябва сме наистина тих. По-добре. Да знаете, ако по принцип тук има котки, не се изплащате от нещо такова. Преди се влияш и от към между другото. Дете и та врата беше отворена. Да. Само се чувствам си. Ясно. Ама къде ще ви продължи по вратата? Чувствам се, ами че си в мен. Това след към газа и да съм махам права и по-бързо. А, от вас ти не е вред. А, от вас съм бърто. Сега чакам. Защо да не на страшата е? Какво? Какво стана? Никой мръдно ще му надел. Продължавайте. Или да влезем да поверим? Е, проверете. Само да поверим, брат. Ако има някой смир сме души. Давай. Абе, бъди спокойно, брат. С нас си е. Тихо. Ние сме биячи. Тук поне е светло. Ако зашено... Аз слушай се. Ако светните видите, някой пил не е така вещина, се освети и да свети нещо, ако се очи, брат. Верно. Моля, не ме повериш, ще излиш пръпът. Майта, бе, Уилин. Ух, ето е най-страшно вече. Ей, сега ми са такова, такова. Ще влим ли? Най-не. Отвънка.
Прозорците са изкъртени, чува се всичко. Не съм сам, не съм се изкъртен. Аз съм в среда. По средата си. Мога да съм на страната копта. Да, тихо, ме. Чисто, чисто, не си гледаме гърба, няма никой. Ака, знам, че десет часа съм влизал в лодката. Няма, няма, няма. Имам желание да вляза тук да проверя въгъла. Ай, влизаме заедно. Влизаме заедно. Влизайте ми, влизайте. Няма никой. Чувствай. Можата да е точно тук, става тишиня. А? Бой, да, бидо, да. Възможно, да, възможно. Майка на мочеване да отворя за... Я отвори, тя отвори, я отвори за пръчките. Пръзаме ли? Я мадър човек, я трябва да просто не мога да ви. Пръзаме ли? Не, нещо. Е, тук вече е по-сейф. Изземи, изземи. Ма няма от който издаш, защото ние си проверяваме гърба. Да, тотално не гледам с гърба. Ще така нещо. Аз не знам къде да бегам, аз се излематирам. Ами... Нагоре отиваме се, нали? Да. Само напред и налево. На горния етаж ще имам. Да. Коня в моргата, ти избери. Горния етаж, но се строя толкова прекрасно. Уникално, не? Там са се за повърху. О, сега вървим само заедно. Имам чушка стълбите, че са разпушат. Ужас. Става тачка, няма да. И аз нямам желание да правя това. О, бак! Бат! Бат! Начало на клипа. Продължай, продължай. Бърто, тук не аз съм първи. Тук не съм първи. Ама ти си. Навсякъде хрем аз първи. Ой, майко, вижте, вижте какво става там, брат. Не, само вижте и кажете да лежите на дъхане. Вижте само, иди. Иди са тук от мен. Ай. За клипа. И защото се най-страхлив. Най-последно да видим. Не, аз там няма път. Да отворим само. Не. Брат, представя си, отиваме до там и някой излиза от тук. По-хубаво да проверим. Давай. Аз ще гледам. Така. Изглежда чувство. Не, не, излизам ми. Дай цена там. Да. Да. Не, аз отварям тук. Айде, умля ми. Манаци, сега трябва някой да дете свети да е пред мен. Ами... Ти? Върви с мен, аз да мога да ми свечиш отпред. Аз съм... Абе, напротив. Върви така заедно. На колкото време е така край. Перо, добре. Аз гледам гърба спокойно. Ама, ти, иди леко чуха ти, бе. Кума, върли, е така заедно с нас. Дай пръчката, дай. Върли сега и гледай гърба. Държ пръчката. Държ пръчката и върли така. Ай, снимай, нищо чудно не се вижда при мен. Ай, дай, ай така. Дур, да. Това е вариантно, това телефон е вариантно. Нещо.
Та, Айнарш. Айнарш. А, ну. Стамба? Никога не съм обичал Ръша, никога няма го заобичал. Ме трябва някой да ми свети стамба. Да му фенера. Вариантът е да погледнеш телефона през това. Да. Вариантът е, че аз ви да първи. Вариантът, не просто погледнеш телефона. Ай, да. Да, погледнеш телефона. Няма никой. Няма никой. Влезе. Влезе, влезе. Влезе, влезе. Ми, свети. Чувствам. Уф. И това е най-сейфест плейс, който съм бил до сега. Да, гли. Вичам, че не гли, гли, гли. Някак се пише програмира или така. Да, е. Чакай. Бъде, това го фанах на клипа, брат. Ай, момчета. Ей. Хула, нали няма фляш, пали? Да. Пръчката. Е, си гледа работата. Нали няма фляш, пали? Ай, там бах. Аз не съм слезал. Оф, защо гледам гърба? Задай му. Затворено ли още? Затворено ли? Окей. Ние проверихме там на всякъде. Искаш да се правим, слежи. Затварям всяка на врата, която да вземем. Долу, да, долу. Да има някой тук, като и ще ръбери. Така че продължаваме. Да, това е мазарата. Не опасни са. Е, има да стане. Ма стан бай свети. Ето тук. Ето тук изгарам от желание на фляна. Я махнете. Вески. Хубаво е. Да го бейтна. Да го бейт на врат. Първо си подаваш крика. Не, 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 върнете, върнете, върнете. Много са така. Нищо не са така. Не знае, бързо. Ще отваряме? Не, тук не затваря, тук да се знае. Най-страшната стая е тук, брат. Няма че, да. Май етап да няма. Защо гледаш вечер? О, и аз снимай надписа. No way out вечерно време. Да. Ето е надпис. Да. No way out. Ако е и това ми е тъмнило ми друг. Трябва да видите, това ми е тъмнило. Си малко. Ара, мучето. Не. Не. Не знаете за това звука. Добре, знам да съм най-гърт. Знам да имам плак най-дълго. Тепле, знам да. Извини. От къде се излиза? Ами, от къде? От тя врата? Да. Не виждате, не виждате. От тук е, от тук е. Сигурен си? Да. Не виждате. От тук е. Пердашеш надолу, нали Мартин падна и там. Айде. Да? Там. Да. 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 Точно от тук няма пъти. Нещо не виждаш на работа. А, чакай, кой е това? Кой е право? Не, това е. Кръста. Добре, махаме ли съм? Ай, по твое. Айде, бърни тази импровизация. Не са, аз така момчето, не са много места. Не са бъдето. Уф. Дайте, това е лайно. Лайно. Къде е за мен, бе? Опа, знаеш, че май не е изходал тук. Ами, аз тук е сгоре и приказвам. Значи, сега сме натам. Насам сме, насам сме, насам е изходал. Мисля. Там ще го убия тук или само ще излязва през прозореца? Що мисля, че чух диша ми? Мамка му. Е, от къде изпада, е, от къде изпада. Мартин е тук падна. Мамка, не, не е казал там. Значи ли, че ще е там? Че? Изпада е там. Не, тук е. Мартин пада е там. Е, го е, виждаш там? Да, да, Мартин пада. Да, Мартин пада. Да, Мартин пада. Окей, играта не е. Тихо, тихо, тихо. Просто не е това. Още съм излязал. Когато вече съм извън граза. Много. Много ме интересува. Какво стана? Какво стана?